Науката казва, обема на белия ви дроб има най-голямо значение като предпоставка за дълголетие спрямо всичко друго. Статистика показва, че хората с средно висок максимален кислороден капацитет или VO2 max имат до 50% по-малък шанс от преждевременна смърт спрямо тези с нисък, а тези с висок до 75%. Увеличаването на максималния обем е свързан с интензивни тренировки. Дихателни практики и задържане на въздуха също могат да имат положителен ефект. Спортисти като пловци или маратонци обикновено имат най-добри показатели. Има калкулатори в интернет, които могат да ви сметнат максималния капацитет на база сърдечния ви ритъм в покой или време, за което преминавате конкретно разстояние. Сега, ако не сте тичали от години, не се записвайте на ултрамаратон утре. Докато с дихателните практики може да започнете веднага, то физическото натоварване трябва да е постепенно.